Minám odvon. Čakáš si ho tak držku. Tuko pri mene. Jdět dolů. Sniper na tý. Kosom tvoru. Jde jen novu zmenu. A na B. Těhle bazu na děs. To je sam, nale? Кой то ждет? Или мы один на кругу? Искал бы сидим патрон в хуме, не? И двата. Вече за втори път страна. На кръга, на кръга. Остана много малко път. Дед, ааа, what the fuck? Бориш отново. На кръгу са двама. Има блед, браш. При мене, при мене. Това беше блед, бража. Това беше моя блед, браш. Не, това беше блед, бража. Човекът с блед, браш. Ааа, окей. Найс. Аз не разбрах кой имаше предвид. То не ми пречи да отправя. Идам с Златко. Окей, но ще си иде. Моментингите, веднага трябва метингите. Не. Спок, супер. Минавам той ли? Внимайте, това нож. Къде беше нож? Няма вече. Назад. Йони трябва да бегаш той лед, в момента в който чуеш звука. Стой си там. Малко е така, точно леко разпръснати. На бъто отиват има. Затко, не бия много. Не. Стой така. Има два блед баража. Да. Един отива към туалет. Един е в туалет. Найс, човек. Мъртъв е. Нимай тъндър краш. На едно е! Бате, той ли дига? Дига, чувак. Дигна. Има блейд, бръжца. Убих! Не! Добре. На малко е. Имаш го, имаш го. Миро. Дигни ма туалет, дигни ма туалет. Найс човек, найс човек. Браво, ело, ело. Читон! Да. Половин супер събрах батинка. Найс.